британска метеорологична станция УИК, Шотландия. Няма връзка. Малкълм, имаш ли последните данни от УИК? Загубихме сигнала от станцията. Какви бяха последните данни преди да го загубим? Височина на вълната 16 метра. Какво? Сигурно е грешка. УИК, Шотландия. Въпреки опитите да се ограничат човешките загуби и щетите, щатът Мейн е опустошен и жителите му ще трябва да го възстановят. Бурята, която се насочи... Само още няколко дни. Баща ти чакаше с нетърпение да му гостуваш. Така е. Не те поучавам. Мел? Мел? Как е Мел? Затвори телефона. Аз нали не съм била такава? Още чай? Да, моля. Всички тинейджери са такива. Какво става? По дяволите, в къщата влиза вода. Мамо! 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 Помощ! Помощ! Помогнете ми! Помощ! Помощ! Потоп. Първа част. С участието на Робърт Карлайл, Джеселин Гилсик, Том Кортни, Джоан Моли, Дейвид Съчет и други. Музика Деби Уайзман. Оператор Пиер Жодуен. Сценаристи Джастин Бодъл и Матю Колб. Сестра ти ще ме убие. Обещах и да не закъсняваме. Тогава да побързаме.
режисьор Тони Мичел. Уик, Шотландия. Здравей, Тони. Здрасти, Тони. Загазих. Какво има? Трябваше да бъда при роднините на жена ми в Тоскана. Ушна е почивка. Направих ти услуга. В Тоскана времето е ужасно. И тъщата ми е ужасна. Успя ли да свършиш нещо? Как е на платформата? Няма да ми повярваш. Провери ли си почтата? Сега ще проверя. Мили Боже. Кадрите са от вчера, днес е по-зле. Бурята е ужасна. Сега пътувам към Уик. Бурята удари града сутринта и е разрушила дигата край морето. Цари хаос. Има изчезнали хора. Не съм виждал подобно нещо. Помолиха да проверим дигите на юг. Разбира се. От какво имаш нужда? От още хора. Изпрати всички свободни от Defiant. Ще ти звънна по-късно. Слушай, Тони. Да? Ако стане по-зле, напусни района. Да, да. Тони. Говори сериозно. Добре. Чао, Роб. Вятърът ли е повредил? Не. Вълна. Що за вълна е било това? Дани, върнали се от Търстън? Да. Изпратих хеликоптер за него, Мики Кеф. Събери всички свободни хора. Той в безопасност ли е? Да. Всичко ще бъде наред. Няма страшно. Метеорологична служба Ексетър, Девън. Атмосферното налягане в Северно море продължава да пада. Медиите искат още информация. Затрупват ни с молби. Погледнете последните прогнози. Добре, добре, моля за тишина. Искам пълна информация за бурята, която следим от няколко дни. В каква посока се движи и с каква скорост? Искам данни за атмосферното налягане на северо-исток. Ясно. И данни от центъра за наблюдение на океана. Разбрано? След 40 минути трябва да осведомя вице-премиера. Бариерата на Темза, Лондон. Бариерата на Темза е пусната в експлоатация през 1983 година. Тя е най-голямата система за защита от наводнения в света. Има 10 подвижни прегради и задържа огромно количество вода, което иначе би наводнило Лондон. Благодарение на бариерата... Спим спокойно нощем. Добро утро. Саманта Морисън. Минавайте. Получихме тези цветя за вас. Благодаря. Уапинг, източен Лондон. Ще пазаруваме ли? Имам да свърша нещо набързо. Отдавна не се е случвало да прекараме малко време заедно. Властите още издирват тела след тежкото наводнение в Уик, Шотландия. Щетите са на стойност над... Какво има? Нищо. Да тръгваме. Контролна зала на бариерата, Лондон. Добро утро, Франк. Здравей, шефе. Има ли новини? Това е най-важната информация.
данни за нивото на водата при Мори и Абърдиин. Нещата не отиват на добре с тази буря в Шотландия. Това ще се отрази ли на работата ни? Още нищо не се знае. Ще говоря с метеорологичната служба. До прилива остават 10 часа. Пресметни височината на приливната вълна при Лондонския мост. Ще задействам процедурата за действие при прилив. Добре. Втора степен на опасност. Спасителните операции в Уик продължават въпреки тежките условия. На помощ са извикани и хеликоптери, но наличните ресурси не са достатъчни за спасяването на всички. Много хора стоят по покривите. В Уик са загинали 21 души. 15 души са изчезнали, но сигурно има и още. Не сме получили данни от другите градове. Премиерът ще се обади от Австралия след 10 минути. Трябва да обясня защо нямаше предупреждение. Сър, нали същата тази буря връхлетя и щатите? Метеорологията не е точна наука. Не следяхте ли придвижването на бурята през тези 5 дни? Условията се променят. Имате компютърни програми. Когато штурмова вълна се движи с такава скорост, не можем да предвидим какво точно ще стане. Като получим информация, тя вече е остаряла. Каква е тази штурмова вълна? Ще ви обясня, сър. Имаме област с ниско атмосферно налягане. На практика ураган. Той слиза надолу към морето и засмуква водата нагоре. Това е штурмова вълна. Такъв ли е случаят в Уик? Да. Какви са били размерите й? Още не знаем. Може да е била висока 7 метра, на площ над 2000 квадратни километра. Обемът ѝ нараства, когато навлезе в крайбрежните плечини. Какво ще стане сега? Според наличните данни, бурята се движи на северо-исток към Северно море. Значи най-лошото е минало. Така, мисля. Но всъщност, изобщо не можете да предвидите какво ще стане. Не е ли така? Уверен съм в прогнозата си. Вдигнете тревога в район с радиус 80 км от Уик. Проверете защитните системи в съседните градове. Вече действаме. Да направим каквото можем и да се надяваме, че този път сте прав. 8:58. Лаборатория за тест на пристанищни съоръжения Imperial College London. Кейт? Здравей, татко. Кръщането на внучката ти е в 10 часа. Не съм забравил. Не закъснявай. И искам да ти кажа, че... Роб ще дойде. Ясно. Мислех, че няма да успее, но... Мина доста време. Сигурна ли си, че идеята е добра? Да, сигурна съм. Роб знае ли, че ще присъствам? Татко, двете, за внучката ти искаме да присъстваш. Това е голям ден за нея. Така че, моля те, не се измъквай. Ще се видим в 10. Не закъснявай. Да изпрати ли данните на бреговата служба? Не, ще ги погледна пак, когато се върна. Толкова ли са сериозни? Ще кръщаваме внучката ми. Така, купих и подарък, но... Не помня къде го оставих. А, да. Браво. Това е най-тежката буря в Шотландия от 30 години. Професоре, видяхте ли? Училище Сейнт Мери, Уик, Шотландия. Добро утро. Добро утро, отче. Какво е положението?
Тук, в Шотландия, сме свикнали с лошото време, но такова нещо не сме виждали. Не бяхме подготвени. Защо не ни предупредиха? Имате ли представа за загубите, които понесохме днес? Сър? Не, нямам представа. Какво ще ни посъветвате? Как се казваш? Как се казва? Кърсти. Кърсти? Много хубаво име. Много хубаво. Извинете. Господин вицепремиер, как планирате да се справите с щетите от бурята в Арброд? 9.56. Защо не бях уведомен за Арброд? Искам среща с Хопкинс от метеорологичната служба и с Фулър от Агенцията за околната среда. И дано да имат обяснение. Ясно. Здравей, Кейт. Да, знам. Ще ви помогнем. Тъкмо на време. Трябва да затварим. Имам малко време. Не беше длъжен да идваш. Аз съм добър, Войчо. Благодаря ти. Чакаш ли някого? Може да започваме. Благодарим ти, всемогъщи Боже, че ни дари с водата. Тя поддържа живота и ни пречиства. Светият Дух се е движил по вода в началото на сътворението. Ти по вода изведе израелтяните от робството в Египет към свободата в обетованата земя. Във вода твоят син Исус беше кръстен от Йоан Кръстител и беше помазан от Светия Дух като Месията, който ще ни изведе от мрака на греха към вечния живот. Благодарим ти, Отче, за водата, с която кръщаваме. Какво име избрахте за детето? Елс Емилия. Исус е вземал деца на ръце и ги е благославил. Затова и ние молим Бог да благослови Елса Емилия. Отче наш, благодарим ти за раждането й. Дай и благословията си и нека се радва на любовта и добротата ти до края на дните си. Елса Емилия, кръщавам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Амин. Изглеждаш добре. Колата ли да седя? Няма да се бавя. Да се бях останала вкъщи. Здравейте, в момента не мога да вдигна телефона. Оставете номера си и ще ви се обадя. Да. Водопроводни услуги Стантън.
Роб. Кейт. Защо не ми каза, че ще бъда тук? Знае как ще реагираш. Исках да присъствате и двамата. Не сте се виждали след смъртта на мама. Може би си права. Признавам, че той все пак дойде на погребението. Дъщеря ми трябва да има дядо, като всички други деца. Роб, да започнем от начало. Да забравим миналото и да бъдем семейство. Чакай. Един момент. Семейство ли? За да има семейство, бащата трябва да стои при децата си, когато са малки. Знаеш, че нещата не бяха толкова прости. Грижовен е към Елса. Много я обича. Кейт, той не обича никого, освен себе си. Ана? Как си? Имах тежък ден. Ще стане и по-лошо. Иди на бариерата. Какво? Ще затворят преградите, но... Има проблем. Трябва да се отстрани веднага. Благодаря. Роб, изпрати всичките ни хора на север, за да помагат на Тони. Само ти остана. За Бога, сам е там. Имаме договор. Някой трябва да провери. Лесно ти е на теб. Ти не си била женена за нея. Измисли нещо. Защо не отидеш ти? Заета съм да ръководя бизнеса ти. Изпратих ти такси. Чао. Благодаря. Кейт. Трябва да тръгвам. Работа ли имаш? Пак ли? Какво намекваш? Не разбираш, нали? Същият си като него. Какво? Много райони са опустошени от ветровете и приливите, предизвикани от областта с ниско атмосферно налягане. Штурмовата вълна причини... 11.48. Метеорологична служба Ексетър, Девън. Ало. Малкълм, Ленард Морисън е. Професор Морисън, отдавна не сме се чували. Така е, искам една услуга. Моментът не е подходящ. Шефът е изнервен и имаме грижи заради бурята. Няма да те бавя. Ще ми изпратиш ли данните за нивото на водата на юг от... Абърдин, моля те. Може ли да попитам за какво ти трябват? Да кажем, че от професионално любопитство. Може и така да е, но... Не знам дали шефът ще се съгласи. Ще си остане между нас. Нямаше да те моля за данните, ако не беше важно. Ропе, как си? Вече съжалявам, че не съм при тъщата. Къде си? Проверих морската дига при Уик. И? Повредена е. По дяволите. Какво става? Тук е страшно. Край, стига, махай се оттам. Ще намерим друго решение. Боже мой! Тони!
Нью Скотланд Ярд, отдел Кобра, Лондон. Още сведения от Арброд. Благодаря. Майката на инспектор Хендрик ви праща сладкиши. Вземи ги ти. Тя не иска аз да се тъпча. Пени? Пени, свържи ме с Саманта Морисън от бариерата. Веднага? Да, така е. Заради прилива и бурята в Шотландия ще затворим бариерата превантивно. Но ако има нещо ново, ще ви уведомя. Благодаря. Пени, свържи ме с метеоролозите. Веднага. Имате пълното съдействие на метеорологичната служба. Искам подробна информация. Изпратих ви последните сведения. Благодаря за съдействието. Всичко е под контрол. Професоре, сега съм зает. И слушай ме. Данните за нивото на водата, които ми прати... Да? Не са ли твърде високи? Има штормова вълна. Нормални са при тези обстоятелства. Вкарах данните в компютърната програма. Ако вълната продължи да нараства, цялото източно крайбрежие ще бъде в опасност. Малкълм, какво е нивото на водата? Затварям. Момент. Президентът на Американската федерална банка. Включих ви на високоговорител. Артър. Моите съболезнования за загиналите. Благодаря. Ще предам съболезнованията ти на премиера. Индексът Dow Jones падна с още 40 пункта за една нощ. Бурята в Мейн разклати икономиката. Някои големи играчи продават сериозни количества акции. Възможно е да се стигне до крах. Съжалявам за проблемите ви, Артър, но в момента мислим най-вече за пострадалите хора. И при вас може да има икономическа катастрофа. Някои от играчите продават и английски акции. Нещата са свързани. Благодаря, ще се чуем пак. Финансовото министерство? Да. 14.2. Тони, обади ли се? Не, не. Няма нищо тревожно. Кажи ми, като се обади. Добре, чао. Здравей, Сам. Здравей. Какво те води насам? Има проблем на Кедно. Всички други са заети. Ще ти бъде от полза да поработиш. Изглеждаш чудесно. Благодаря. Чух, че бизнесът ти върви. Ана ли го ръководи още? Всичко си е както преди. Тя командва, аз изпълнявам. Хубави цветя. Днес нямаш рожден ден. Ами, така е. Чудесно е, нали? Да, чудесно е. Той не знае ли, че мразиш рози? Я гледай. Днес имам късмет. Изпращат ми големия шеф. Здравей, Роб. Здравей, Франк. Изглеждаш добре. Да. Ще тръгваме ли? Добре. Прекъсваме програмата за извънредни новини от крайбрежието. Бурята, която връхлите Уики Арброд по-рано днес, продължава да нанася поражение на юг.
След като опустоши Шотландия, бурята връхлетя крайбрежието на Северна Англия. Мислим, че проблемът не е сериозен, но тъй като ще затворим по-рано и тъй като ви плащаме, а вие не вършите нищо, реших да прибягна до услугите ти. Искаш да кажеш до познанията ми на експерт. Открите телефонна линия. Свършихте ли? На която да търсите близките си. Още не. На линията ще има човек денонощно до второ нареждане. Какво мислиш? Може да е корозия. Или? Или лагерите са се износили. Това ще затрудни повдигането. Досетихме се. Ще направя тест с свръхзвукови вълни. Ако е положителен... Ще чакаме 9 месеца за части. Франк, обажда се Пит от К3. Има проблем с хидравликата. Идвам. Извинявай, имам работа. Добре. Търговски център Риверсайд, Тауър Бридж. Мел, къде си? Баща ти е, обади ми се, моля те. Здравейте, в момента не мога да вдигна телефона. Оставете... Господи, горките хора. Расте броят на жертвите в Уик. Вземете си вестник, заповядайте. Нараства броят на жертвите от бурята. Нараства броят на жертвите от бурята. Искам да бъда сигурен, че няма да има още загинали. По последни данни, бурята се движи на изток към Северно море и Холандия. Същото казахте и сутринта. Арброд? Сър, бурята не се движи според очакванията ни. Боже, преминала ли опасността, да или не? Трудно е да се каже. Ако бурята неочаквано се насочи на юг, штурмовата вълна ще се окаже между Англия и Материка. Ще се образува фуния и нивото на водата ще се покачи. Това е най-лошият сценарий. Повечето вълни губят силата си. Постепенно изчезват. Но не винаги? Не, не винаги. 14.49. Е, какво мислиш? Няма нищо тревожно. Бариерата ще издържи. Колко време ти трябва? Кога трябва да затворите? Искам да си тръгнеш до 2 часа и половина. Е, в такъв случай ще се махна възможно най-скоро. Не исках да прозвучи така. Да, да. Добре. Ще се оправиш и сам, нали? Да, не се притеснявай. Той се казва Дънкан. Излизахме заедно няколко пъти, но не ти дължа обяснение. Така е. Защо го правиш? Защо ми обясняваш? Защото попита. Не е вярно. Защото искаше да знаеш. Той е архитект. Така ли? Англия води с 2-0. Нали беше на К3? Защо следиш мача? 2-0. Ти си канадка, не те интересува.
2-0. Вицепремиерът посети мястото на бедствието и се срещна с оцелели. Той увери хората, че правителството прави всичко възможно да възстанови щетите в района. Мел. Татко? Къде си? В Ривърсайд. Стой там. Идвам веднага. Премиерът, който е в Австралия, получава пълна информация за ситуацията. Възможно ли е бурята да промени посоката си? Ако промени посоката си и нивото на морето се покачи, ще има наводнения по източното крайбрежие. Какви ще бъдат щетите? Такова наводнение е имало през 1953-та. Вследствие на бурята на остров Канви са загинали 300 души на сушата и 200 в морето. Штурмовата вълна е била с височина 4 метра. И с площ колкото Ирландия. Този най-лош сценарий е доста ужасен. В момента бурята се насочва към морето. На този етап не е необходимо да се повишава степента на тревога. След време, като получим още данни, ще можем да направим по-добра преценка. Ясно. Но кажете ми, как да успокоя обществеността? Сам Морисън? Всичко наред ли? Има ли промяна в програмата за поддръжка? Нашите специалисти правят целогодишни инспекции и затваряме преградите пробно всеки месец. Поне една преграда работи без проблеми всеки ден. Затваряли ли сте ги заради времето? 21 пъти през миналата година. През 80-те години се е случвало веднъж годишно, но нивото на водата се покачва. Времето е непредсказуемо и така нататък. Франк, може ли да поговоря насаме с Роб? Разбира се. Виж, цветята просто малко ме изненадаха. Ана ми се обади току-що. Така ли? Станала е катастрофа заради бурята. С колата на Тони. Той добре ли? Сам. Той добре ли е? Много съжалявам. Не, не е възможно. Станала е грешка. Не. Не може да е истина. Не може да е истина. Аз го изпратих там. Вината не е твоя. Напротив, аз го изпратих на пътя на бурята. Не носиш отговорност. Дали и те ще мислят така? Жена му и децата. Едва ли. Стивън. Благодаря. Премиерът планира ли да прекъсне задграничната си обиколка и да се завърне в страната? Ситуацията е под контрол, разбира се, но да, премиерът ще се завърне от Сидни. Той много държи да бъде у дома, близо до хората в този момент. Да? Защо нямаше предупреждение? В момента най-важната ни задача е да овладеем положението. Но някой трябва да понесе отговорността. Моите уважения, но в този момент обвиненията няма да ни помогнат. Последните данни показват, че бурята се насочва на изток към Северно море. Сър, това значи ли, че опасността е преминала?
Да, така е. С радост ви съобщавам, че според последните данни в момента крайбрежието ни вече не е в опасност. Това беше всичко. Благодаря. Сър! Сър! Чудесно. Ето те и теб. Следващия път ми кажи къде отиваш. Много се притесних. Цяла сутрин звъня на мама, но тя не вдига телефона. Имало е буря. Фуик. Ти знаеш ли? Татко! Съжалявам. Слушай, Фуик има много щети. Още не са намерили майка ти и баба ти, но спасителите ги търсят. Просто в момента ситуацията е объркана и явно са се загубили в хаоса. Това трябва да е станало. Разбираш ли? Един мъж те търси. Казах му, че си заета, но той не иска и да чуе. Настоява да те види. Кой е? Представи се като Ленард Морисън. Извинете ме. Ленард! Сам. Извинявай за безпокойството. Няма проблем, всичко е наред. Няма да те задържам дълго. Спокойно. Заповядай в кабинета. Ако идваш заради Роб... Не. Той е тук. Прави проверка. Ще затворим бариерата по-рано. Не идвам заради Роб. Разстроен е. Научихме ужасна новина. Тони Ломбарди е загинал сутринта. Тони ли? Какво е станало? Бурята го е застигнала. Боже. Роб сигурно... Да. Дошъл съм точно заради бурята. Да говорим за последствията от нея и прилива. Имаме най-новите данни. Няма повод за притеснения. Държа връзка с метеоролозите. Искам да разгледам някои от вашите данни, за да знам какво е положението. Ленард, уважавам научната ти работа. Тя ме вдъхновяваше като студентка, но тук не работим на теория. Ти го знаеш най-добре. Трябват ми 5 минути. Роб, добре ли си? Да. Да. Метеорологична служба Ексетър, Девън. Нещо не се връзва. Преди 2 часа бурята се движеше към Холандия. Не трябваше да стане така. Бурята се насочва право към нас. 15:21. Има буря, освен това приливът до вечера е най-високият през годината. Затова затваряме бариерата. Компютърната ми програма предвижда, че бурята и штурмовата вълна ще достигнат устието на Темза при прилив. Това значи, че обемът на водата в реката ще се увеличи многократно. Не подценявай бариерата. Тя е създадена точно за такива ситуации. Няма да издържи толкова вода. Сам, нямаше да дойда... Говори ли с бившите си колеги в Агенцията за околната среда? Не отговарят на обажданията ми. Твърдиш, че съвпадението на бурята, вълната и прилива е катастрофа. Покажи ми програмата. Мел, трябва да мислим позитивно. Когато тя не вдигне телефона, реших, че пак сте се скарали и тя го е изключила.
И двамата с майка ти знаем, че ти е много тежко. Не разбираш. Сутринта говорих с нея. Вината е моя. Затворих и телефона. Беше глупаво. Исках само да й кажа... Майка ти винаги проявява разбиране. Аз знам това най-добре. Често съм поставил на изпитание търпението й. Но тя бързо ми прощаваше. Наистина. Ще й обясниш, като я видиш. Ще й се извиниш. Хайде да влезем вътре. Хайде. Нью Скотланд Ярд, отдел Кобра, Лондон. Началник наш. Сам Морисън е. Здравейте, какво желаете? Може би имаме проблем. Ленард Морисън е тук при мен. Той е специалист. Професор Морисън е открил някои тревожни неща. Според неговата компютърна програма... Бурята и днешният прилив ще се съберат и общият обем вода ще бъде толкова голям, че може да залее бариерата. Свържи се с Фулър. Толкова ли е сериозно? Да. Ще ви се обадя по-късно. Добре. Роб. Извинявай, Ленард. Морисън е учен еколог. Бил е експерт в Центъра за борба с наводненията. Участвал е в парламентарна комисия за разположението на бариерата. Докладът му е посочил сериозен проблем. Той смята, че мястото на бариерата не е подходящо. Препоръчал е да се построи по-близо до устието, по-близо до морето. Притесненията му са били, че при определени условия бариерата би могла да бъде залята. Свържи ме пак с сам Морисън. Да. Той дойде изненадващо. Да говорим за бариерата. Разбира се. Знам, че моментът не е подходящ, но мисля, че трябва да изслушаме баща ти. Не искам да го слушам. Ако бурята промени посоката си... За това ли става дума? Нека отгадна. Штормовата вълна ще съвпадне с прилива и бариерата няма да издържи. Прав ли съм? Да. Видях компютърната му програма. Напълно възможно е. Още не разбираш, нали? Това му е станало мания. Тази мания съсипа живота ни. Още от началото грешеше, но не си призна. Дори и след като загуби семейството си. Мама не можа да го преживее. Защо да го слушам сега? Разбирам те. Но бурята ни отне Тони. Моля те заради него. И слушай баща си. Хопкинс, как се движи бурята? Кобра, Уайтхол, Лондон. Тя рязко смени посоката на движение през последния час. Вероятно ще връхлети югоизточното крайбрежие днес след обед. Някакви подробности? Вятърът ще бъде със скорост 130 км в час. Можем да очакваме значителни щети. Пропускате най-важното. Професор Морисън, сега не е моментът да излагате теориите си. Според моята програма... Моля ви. Прогнозите на метеоролозите до сега не бяха много точни, нали? Продължете, професоре. Ако вятърът не се промени, данните ми сочат, че бурята и штормовата вълна ще достигнат Югоизточна Англия и естуара на Темза по време на прилива. Какво значи това? Общият обем вода ще залее бариерата на Темза. Значи, твърдите, че централен Лондон е в опасност? Боя се, че е така.
Кобра, Уайтхол, Лондон. Изчисленията ми показват, че бариерата ще бъде надмината с поне 4 метра. И не говоря за единична вълна. Това може да продължи с часове. Кои райони са най-застрашени? Опасната зона включва надземната железница, 68 станции на метрото, 30 спирки на градския транспорт. Застрашени са 3 обекта от значение за световната култура, 8 електростанции, десетки музеи и галерии. Застрашен е и вашият щаб в Уайтхол. За колко жители става дума? 16 болници, 400 училища. В опасната зона живеят и работят около 1,5 милиона души. Колко време имаме? Данните от метеорологичната служба сочат, че бурята ще достигне естуара на Темза след 3 часа. 16:01. Боже, това е 19 часа днес. Защо никой не го е предвидил? Един човек го е предвидил. Веднага трябва да започнем евакуация. Колкото по-дълго отлагаме това решение, толкова по-голяма е вероятността за множество жертви. Сър? Действайте! Роб, благодаря, че ме подкрепи. Е, явно си бил прав. Съжалявам, че не ти повярвах. Метростанция до реката, Лондон. Хей! След половин час ще дойде и ще си върна парите. Молим всички пътници на метрото да не оставят багажа си без надзор. Багаж с неизвестен собственик се конфискува и унищожава. Затова се искат много тренировки. Трябва да те дават по телевизията, приятел. Така ли? Да. Здравей, Кейт. Искам да те помоля за нещо. Не задавай въпроси, само слушай. Качете се цялото семейство в колата и напуснете Лондон. Карайте колкото се може по-бързо. Не, не, татко е с мен на бариерата. Просто прави каквото ти казвам. Кейт, чуй ме! Татко беше прав. Да. До скоро. Ана, излез оттам. Откри момичетата. Трябва вече да се излезе от киното. Пени, и ти се обади вкъщи. Да. Очаквах гражданска защита да бъде предупредена поне 12 часа преди наводнението. А остават по-малко от 3. Какво сте правили? Когато се разчуе за опасността, ще настане огромна паника. След по-малко от 3 часа, вълната ще залее бариерата. До кога може да работи метрото? До 1 час преди наводнението. Значи имаме само 2 часа. По-малко. За да опразним тунелите до 18:20, метрото трябва да спре към 17 часа. Невъзможно. Твърде скоро е. А вече ще е пиков час. Трябва да приберем влаковете, да изтеглим персонала, да затворим станциите. С по-малко влакове ще превозваме по-малко пътници. Щом се разчуе, хората ще се опитат да напуснат Лондон.
Влаковете ще бъдат пълни още преди да стигнат спирките. Не дей. Какво? Не му давай пари. Защо? Така ще се появят още такива като него. Ето тук е. В сърцето на мрака влизат безстрашните. Изходните магистрали ще се задръстят до 40 минути от съобщението. Така е. Летищата трябва да минат под контрола на военните. Трябва да инструктираме хората. Да ги предупредим да се качат на високо място, ако е възможно. Трябва да се преместят на безопасните места. Но те не знаят кои са тези места. Дори няма да разпознаят сирените за евакуация, защото не сме ги информирали. Трябва ни съдействие от медиите. Много е важно. Иначе стотици хиляди хора ще останат в опасната зона. Добре. Обявявам извънредно положение. 16:57. Извънредни новини. Кризисният щаб Кобра... Евакуация на юг от река Темза. Евакуация на центъра. Властите приканват хората. Дайте път, дайте път! Пазете се! Дайте път! Назад, назад! Качете се на високо място. Саутенд он Си, устието на Темза. Веднага затвори преградите. Разбрано съм. Кажи на Франк, че отивам в машинното. Да. Ето тук е. Къде си бил? За пръв път ли слизаш тук? Да. Така ли? Ясно. Къде отиваме? В долното помпено помещение да сменя електрическото табло. Добре. Трябва да осведомя премиера. Какво ново? Започна затварянето на бариерата. Задействахме процедурата по евакуацията. Но, сър, никога не са евакуирани толкова много хора за толкова кратко време. Става дума за милиони хора. Дайте път, дръпнете се! Хайде, дръпнете се! Разстоянието между преградата и прага е 75 мм. Почти сме готови. Не можах да се свържа с Кейт. Аз говорих с нея. Сам. Трябва да евакуираме хората от тук. Нямаме време. Франк и момчетата не искат да тръгнат, а аз няма да ги оставя. Моля, насочете се към най-близкия изход за евакуация. Татко! Моля, насочете се към най-близкия изход за евакуация. Да.
Да се махаме от тук. Моля, насочете се към най-близкия изход за евакуация. Училищата в опасната зона ще бъдат опразнени след най-малко 45 минути. Може да не стигнем на време в болница Queen Elizabeth. Там има приблизително 2000 пациенти. Това пристигна преди малко. Съфолк. Преди половин час. Дайте предимство на училищата. Разбрано. Да слезеш тук си е цяла мисия. Да, почти стигнахме. Тунел към северната линия на метрото. Добре. Качвай се. Защо аз? Аз съм дебел. Много хубаво. Браво, Бил. И ти работиш тук, нали? Тук е мръсно, Бил. Знам. Шефе, погледни данните за нивото на водата. Извинете. Свържи ме с началник наш в Кобра. Здравейте, Сам. Госпожо, току-що получихме нова информация. Вълната нараства. Движи се по устието с височина от 4 до 6 метра. Колко време имаме? Ще ни връхлети само след минути. Сам, веднага ни дайте връзка с видеокамерите на бариерата. Ясно. Боже мой! Бягай. Сър. Хората ми. Аз ще отида. Сам стой тук, аз ще отида с Франк. Не. Няма време за спорове. Да вървим. Трябва да се преместим веднага. Сър. Дано да се излезли. Какво става? Да се махаме от тук. Франк! О, не! Да побързаме. А другите? Хората ми! Ленард!
Сам. Нямаме време. Трябва да се качим горе. Не, не. Трябва да се качим веднага. Търговски център Riverside, Tower Bridge. Да тръгнем пеша. Знам, че те е страх, мила. Но трябва да идем на високо място и ще отидем. Пеша няма да стигнем далеч. Така че ще седим в колата, нали? Хайде, Зак! Тук тече вода, приятел. И какво? Това не е нормално, нали? Какво мислиш, че е над теб? Не знам. Темза. Какво? Спокойно. Между нас и реката има 8 метра пръст и камъни. Мислиш ли, че сме в безопасност? Иначе нямаше да съм тук. Свърши ли? Ще си ходим ли? Да. Ало, контролен пост? Ало, контролен пост? Тук нищо не работи. Не, скъпа. Целуни Джейми от мен. Скоро ще се видим. Кобра 2, Лондон. Да, в Кобра 2 сме. Открили момичетата. Оставих им съобщения с номерата тук. Предупредила съм, щом се обадят, веднага да ви свържат с тях. Искам данни за евакуацията на болниците и училищата. Разбрано. Братовчет ми има куче. Казва се Бакстър. И виси на една хавлиена кърпа. Ей, така си виси по цял ден. Честна дума. Защо? Не знам, нали е куче. Те така правят. Колко струва едно куче? Ако е породисто, стотици лири. Не. Да, да. Чули нещо? Не, нищо не чувам. Там е проблемът. Ало, контролен пост? Обадете се. Да намерим телефон. Да разберем какво става. Трябва да видя какво е положението. Хайде! Искам видеовръзка. Хайде, насам, бързо! Ленард? Къде е Франк? Татко, добре ли си? Слушайте, ако останем тук, ще умрем. Хайде, да се махаме. По-бързо. Хайде, татко. Не, не мога. Съжалявам, не мога. Сам, бариерата се руши. Трябва да скочим. Всичко е наред. Имай ми доверие. Няма страшно. Хайде. Ще броя. Едно. Роб, това е лудост. Две. Три. Кобра 2, Лондон. Трябваше вече да имаме образ. Почти успяхме. Готово. Сър. Господи. Бариерата е залята напълно. Морисън беше прав.
Може ли да покажете по-близък план? Боже, кой е това? Превключете на нощно виждане. Това е професор Морисън. Трябва да го докараме тук веднага. Сър, имаме ли време за още теория? Всички процедури се оказаха неуспешни. Професор Морисън е най-големият специалист по штурмови вълни. Още преди години е предсказал, че бариерата ще бъде залята. Само той може да ни каже дали ще спрем водата. Докарайте го. Сър, няма свободни военни хеликоптери. Изпратете хеликоптер на гражданската авиация веднага. Слушам. Не. Морисън, какво става? Веднага възстановете връзката. Трябва да видим какво става. 19:21. Татко! Сам! Татко! Готово. Чудесно. Госпожо! Госпожо! Погледнете! Хеликоптерът почти стигна бариерата. Благодаря. Тук спасителен екип 4. Открихме обекта. Веднага ще ви изпратя данните, господин премиер. Изпрати данните за броя на евакуираните на премиера. Да, веднага. Господин вицепремиер, намериха Морисън. Добре. Мислите ли, че ще направи нещо? Той е нашата надежда. Внимателно! Готово! Тук екип 4, пътуваме към вас. Чакайте! Чакайте! Долу има още двама души! Моля ви! Синът ми е долу! Скочи във водата! Трябва да го намерим! Не може да е оцелял! Съжалявам! Умолявам ви! Господине, имаме заповед веднага да ви закараме в Кобра! Сам! Сам! Насам! Насам! Тук съм! Тук съм! Тук съм! Мислиш ли, че можеш да стигнеш до купола? Не знам. Спокойно. Течението ще ни отнесе. Тръгвай. Аз съм след теб. Сега ще те пусна. Спокойно. Давай! Искам данни за броя на евакуираните от Тилбъри до Лондонския мост. Джонсън? Госпожо? Какво става с метрото? Евакуирахме повечето станции в опасната зона. Сега евакуираме надземната железница. Колко остава? Хората ми правят каквото могат. И те трябва да се евакуират.
Искам информация на всеки 10 минути. Искам да знам какво става по пътищата. Кои са задръстени и кои са проходими, за да ускорим евакуацията. 19.31. Това е стария трансформатор за северната линия. Тук трябва да има телефон. Нещо не е наред. Качи се горе и виж дали има изход. Стълб, взе да ти става навик. Знаеш ли... Качвай се. Обичаш да командваш другите. Сега не е моментът. Не е зле да идеш на психолог. Сам. Хвани ръката ми. Хайде, Роб. Ще успееш. Татко скочи ли? Не го видях. Трябва да е скочил. Иначе не би оцелял. Боже, дано не е още на бариерата. Едва ли. Това би било самоубийство. Сигурно е във водата. Жена ви се обажда от Франция. Да ви свържа ли? Ще й се обадя, когато мога. Добре. Госпожо началник, какво е положението? Изправени сме срещу стихията. Наводнението е по-страшно и от това в Нью-Орлинс. Заключи вратата. Разкарай се. Отворете. Махайте се. Добре ли си?
Много съм притеснен за сигурността. Подпишете указа, за да дадете повече права на армията. Тя ще вземе властта, докато сме в извънредно положение. Какво? Трябва ми власт, за да координирам евакуацията. Хиляди цивилни трябва да стигнат до безопасните места с помощта на армията. Всички транспортни средства трябва да бъдат под наше командване. Ще работим с щаба, но трябва да се погрижа за спасителите и за държавната собственост. Разбира се. Всички въпроси, включително и свързаните с сигурността, ще се решават от Кобра. Армията да оказва пълно съдействие на началник наш съгласно правилата. Не искам да променям правилата, но ако избухне гражданско неподчинение, трябва да действам. Да, но трябва да работим заедно, за да спасим хората. Ще изпълнявате разпорежданията на щаба и на началник наш. Разбрахме ли се, господин генерал-майор? Той е вярно. Къде е офицерът за свръзка? Зад вас. Заключено е бил. Връщай се. Започвам да се замислям върху ситуацията. Младо момче като мен, заклещено под земята, с тип като теб. Госпожо, какво? Момичетата са ви оставили съобщение, но в хаоса сме го пропуснали. След киното ще се срещнат с приятели и в центъра. В центъра ли? Но може да са навсякъде. Ще продължавам да ги търся. После връзката прекъсна. Беше много гадно. Погледни. Какво ли става? Клер, аз съм. Оставих ти вече 100 съобщения. Обади ми се, когато можеш. Добре ли си? Трябва да се стоплим. Не съм вярвала, че това е възможно. Бариерата нямаше защита. Не устояхме на стихията. Хората ми, Франк, трябваше да остана с тях. Не се измъчвай. Всичко ще е наред. Трябва да се върна. Да видя дали някой се е измъкнал. Не можем да се върнем. Невъзможно е. Трябва да го направя, Роб. Само така ще помогна с нещо. Чуй ме, слушай. Дефайант е нависоко. Ще идем там. Ако има радиовръзка, ще се свържем с Кобра. Те знаят какво стана с бариерата. Татко би отишъл там, ако е оцелял. Сигурна съм, че е жив и здрав. Трябва да се махнем от кораба. И как ще го направим? Ще намерим лодка. Роб! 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 Последни данни за евакуираните. Къде е кралското семейство? Те са в Балморал. Направете графика, моля. Трябва да следим как се движим във времето. Госпожо, стихията не отслабва.
Вълната е набрала достатъчно инерция, а вятърът и дъждът не отслабват и това осложнява нещата. Прогнозите за времето бяха грешни. Това поне е вярно ли е? Бедствие с такива безпрецедентни мащаби не се е случвало от векове. Стараем се данните да са точни. Трябва да знам какви други щети се очакват. Ако вълната запази сегашната си инерция, имаме около час преди централен Лондон да... Много от два часа. Какво може да се направи за два часа? Колкото и да бързаме, няма да спасим всички. Да се съсредоточим върху основните зони за евакуация на югозапад. Да разположим по-голямата част от армията и екипите на гражданска защита ето тук. Така ще изоставим хората в целия югоизточен район. В Бърманси, Луишам. При тази скорост на вълната нямаме избор. Да определим приоритетите си. Съсредоточете се на югозапад. Добре. Следващо съвещание след 15 минути. Имате пресконференция. Никакви медии. Отложи я. Насам! Какво правиш? Трябва да има спасителна лодка. Това все пак е влекач. Долу нищо не се вижда. Моля те, излез от водата. Последно гмуркане. Обещавам. Госпожо, успяхме да евакуираме над 500 000 души от опасната зона. Колко хора са останали там? За сега не се знае. Спасителната операция се затруднява от факта, че хората ми обикалят заради затворените пътища. Така губим още повече време. Говорете с транспортно министерство да се опитаме да ускорим движението на спасителите. Госпожо началник, трябва да спрем гъста и електричеството в Дептфорд, Кенингтън, Кембурвел и Бърманси. Болниците няма да издържат на резервно захранване, а не сме евакуирали хората. Ако не го направим, рискуваме да избухне огромен пожар. 20 часа и 3 минути. Разбрахме, че Тауър Хил и повечето главни пътища са наводнени. Много шосета са неизползваеми. Мостовете са задръстени. Прекъснати са връзките между Южен и Северен Лондон. Говорете с генерал Ашкрофт. Вижте дали военната техника няма да мине. Много е важно да не оставяме южните райони откъснати. Какво става с железниците? Приключихме с надземната. Чудесно. А хората ви? Евакуирани са. Чакай! Май пак са пуснали влаковете. Те не вдигат такъв шум. Ей,
от дяволите? Какво става? Това вода от Темза ли? Какво става? Не знам. Да бягаме. Бягай! Бързо! По-спокойно, плашиш ме! Госпожо началник, какво става в обектите с висок риск? Затвори и болници? Ричардсън, искам данни за болниците. Всички са опразнени. Добре. Освен Сейнт Томас, много сме изостанали от графика. Няма време да изпратим екипи да извозят хронично болните. 20:37. Отвори вратата. Отвори я. Не мога. Не се отваря. Хайде, Бил, тичай! За Бога, не мога да тичам по-бързо. Татко, трябва да излезем. Дръпни се. Водата приижда. Не мога да отворя. Опитай другата врата. Не се отваря. Бил! Подяволите! Боже! Не мога да отворя! Ритния! Ритния силно! Ритния! Трябва да излезем! Възможно ли е някой да е оцелял? Колко хора не са се спасили? По последни данни, 200 хиляди. Направи нещо, татко! Дръж се! Няма да те пусна! Това е единствената ни надежда. Не се знае какво ще стане, когато водата се събере. Може да унищожите бариерата. Татко! Следва продължение.
Ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Ася Братанова, Любомир Младенов, Пламен Манасиев, Димитър Иванчев, Симеон Владов. Преводач Елена Илиева. Тон режисьор Венсан Мазманян. Режисьор на дублажа Албена Павлова.